Добро утро! Защото моята коса беше навсякъде. Това ще отиде навсякъде. Добро утро на всички! Добре дошли на Петът с Зарко. Днес... Как? Добре, защо точно така трябва да стърчи се? В първата част от видеото ще правя тренировка. Днес ще тренираме ръце, така че който не се интересува от тренировъчната част на видеото, слагам тук цифричките, да се знаете къде започва същинското видео. Така, за тези, които... Добре, наистина това ма дразни. Между другото, извинявам се за шума, просто съм отворил прозореца, защото е много хубаво времето. Ще се опитам колкото мога да обяснявам по време на тренировката. Ще ви дам някои съвети и неща, които работят за мен. Така че ако някой от вас не са съгласен с това, което аз правя, окей, хубаво, готино, само че това са неща, които за мен работят и неща, които аз харесвам да правя, така че просто да си знаете, че това е моята тренировка, това е моят начин на трениране. При да отидем на тренировка, трябва да оправим това нещо. И най-важното... Така, добре дошли на приготвяне с Зарко. Забравя да кажа нещо. Всичките момичета, които са тук, не трябва да са тук. Днес обявявам видео само за момчета. Така че ще видим в... Да, Гергана и ти. Сори, брат. Днеска е такова видеото. Днеска е момчешки ден. Значи, сега, ти трябва да се оправи. Между другото се изкъпах, защото и без той трябваше да си мокра коса, да? Защото моята коса беше навсякъде. Първо, какво правим? Готово. Много от вас ме питат как се прави косата, даже едно момче ми беше писал в Инстаграм. Надявам се да гледаш. Направи видео как се правиш косата. Използвам това, брат. Това е паста някаква. Какво правя? Мажа си пастата насякъде. Готово. Това е. Не е много трудно. Косата ми не изиска толкова поддръжка. Сега докато си мия зъбките, ще оставя лекичко да се поизсуши косата и после ще оформя. Да не стърчи така, лекичко. Ей, това примерно да не стърчи толкова много. Кой е този, бе? Боже господи. Се забравям, че съм толкова сгрозен. Поздравявам с следващите песнички. Това ме мотивира точно преди зала. Музиката, която слушам, е много, много важна за мен. Надявам се да ви харесат тия 5-6 песнички, които ще сложа. Да ме харесал морнинг плейлиста ми. Ай, отидем на зала. Че е хубаво прокусува това нещо. Аха. Готови сме, горе-долу правихме косичката. Сложихме си... Между другото, това е тестова тениска. И за сега, компанията, дето работя с нея, точно смисъл, една от компаниите, които тествам тениските, както съм ви казвал преди, наистина тествам, искам най-добрите материали, искам най-хубавата щампа, искам всичко да е на ниво. То това не е мърч, ми искам да е собствена модна линия. Така че, за сега, материята не ме кефи. Не знам дали ще се види на камерата ни, но и щампата не е толкова хубава. Не е на нивото, което е компанията, която работя с екипите. Това са най-добрите материали на 2019-та, а това очевидно не е, така че за сега май няма да е. Смисъл, нали казвам голяма дума, но наистина няма да е това тениската. И отделам това с чисто бялото ми просте и доста, така че обляках се, тука ми е, понеже сака... Да, шалките и отиваме на зала, така че направо там ще бъде. Какво? Защо използвам сушилата да си суша долницата? Ха, защото вчера забравих да я сложа в сушилнята. Да. Виж сме в залата, ще спира злота. Много от вас ме питат
някакви добавки да пия. Единствено само харесвам азотен буфтър. Никакви други добавки не харесвам да пия. Тия протеини и така нататък не действат. Това не е истинска храна. Колкото до днес, ние ще правим ръвчички, ще правя кардио, едва ли вас това интересува. Но смятам днес да кажа няколко варианта, как може да се усложните тренировката, т.е. дроп серия, супер серия и така. Цяло искам да изкарам вените, колкото се може днес. Така ще покажа тренировка, която няма да отнеме повече от час. И ето ни тук на сериозната част от видеото. Да, може да се забавляваме, да, може да се лениваме, но когато стане време за сериозната част от деня, когато трябва да се фокусираме и концентрираме на това, което ни е мечта, може за вас да е мечта просто да имате тялото, което винаги сте желали, може за вас да е мечта просто да тренирате, да се изолирате, може за вас да е мечта да искате да станете модел, фитнес инструктор, треньор или просто да се чувствате добре. Каквото и да е, хората, които не ви подкрепят, не ви трябват. Хората, които са без мечти, винаги ще се опитат по какъвто и да е начин да ви убият фокуса и концентрацията към пътя за вашите мечти. Затова винаги повтаряме едно и също. Фокус и концентрация. Фокусирайте се над мечтите си и ги изпълнете. Смятам да започнем с бицепс. Знам, че много хора започват с трицепс, обаче, нещо при мен, бицепс се изостава, затова започвам с него. Ако искате вие може да започнете с трицепс, аз започвам с бицепса. Смятам да започнем направо с 21. 21 е където правите 7 повторения от долу до средата, после правите 7 повторения от средата догоре и после правите 7 повторения пълни. Каза, че както винаги ви повтарям да си махате пръста, този и този, т.е. да ги търпате само с трите или с двата пръста. Когато правите ръце, точно обратно трябва да си използвате всички пръсти, защото се включва предмишницата и бицепса. Niggas hang in my city, but I'ma put them on a belt. Yeah, I don't owe nobody shit, my nigga. Of course, I think I own the shit, little nigga. Bitch, if you fit here, what a shoe if you feet. Bitch, if you fit here, what a shoe if you feet. Throwing shots like Curry. Fast call, no swerving. I fed the birds so they chirping. Cause the people all feel worthy. Между другото, нещо така, като напомнене, научите се да пиете вода. По време на тренировка, поне изпити литър и половина. Нежа първо упражнение за трицепс. Аз предпочитам да ги правя единично упражнение. Тоест, с една ръка. Не с две ръци, с една ръка. Имате, не знам какво сте решва. Хватка, вкарвате рамото и трябва да се включва 90 градуса. Това е. По този начин работим вътрешната част на трицепс. 16, 14, 12. If you got an issue, you know we can solve it. Pull up on who? Bitch, I'ma step, man, fuck all that talking. My gang gon' go. Put cash on your head, it's all like an option. I see green lights. Bitch, I'm on go, and I know it's stopping. I'm with whatever you with. If you got an issue, know we can solve it. Pull up on who? Bitch, I'ma step, man, fuck all that talking. My gang gon' go. Put cash on your head, it's all like an option. I see green lights. Bitch, I'm on go, and I know it's stopping. Bitch, I'm on go. I'm a beast, I'm hungry and full, so I had to eat. Get on my ass and get on my feet. Второто упражнение. Няма да се повтарям за всичките упражнения, така освен 21 в началото. 16, 14, 12, правим по 3 серии. Това упражнение е единствено, само искам да внимавате при извъртане, защото става толкова бързо. Лично на мен ми харесва, когато ръцете са събрани тук.
не харесвам това с... Не ми влиза толкова много. Нашето е стоп справен на 90 градуса на цифри и според колкото можете да бъдете. Това е. Never thought she was gonna change me. She not a bitch, she claim to be. I wanted us to win, but she was all for herself. You ain't the only one hurt, bitch. You never asked how I felt. So many tears, I did bag it. So I grabbed my finna belt. What on me, Michael Phelps. I send her some, I'll make a melt. Да, ясно, вече я скъсахме. Със сигурност не работим с тази компания. Но, като ви казвам, че е много трудно, наистина е много трудно да намерите точната компания, да ви хареса първо штампа, материал и така нататък, така че със сигурност тази компания. Сори хора, ама няма работим с вас. Следващото упражнение за пътят е много базово. С тривия лост. Лично аз това, за тези от вас, които ги нямат във вашите зали или у вас, точно от това аксесуар, ще покажа, че може да го правите и без това. Това се изисква от вас. Единствено да се изкарат лаките и да се изпъчат. Разликата с това е просто, че няма много да се изпъчите напред, защото ти стои само цялата лапура видва тук. Три серии имаме. Тук ръцете и три серии тук. Play my faucet, she doing it so that I toss it. She twerking that ass and I lost it. Mama said I ain't living right, daddy said I ain't living right. Your bitch came to spend the night, I fuck that bitch all through the night. Yeah, my wrist is dripping, pussy ass niggas is snitch. Broke ass ladies is bitch. Следното упражнение е са две дами на супер серия. Пак, 16, 14, 12. Там ще правим бицепс. После веднага да взираме лоса и правим бицепс. Мисля, това да не може да направите 12, да дадете всичко от себе си, преди 12. Правя комета, супер серия, т.е. нямаме никаква почука, никаква преди упражнение. И се изпутвате назад, не нагоре, а назад. Fucking 2-3, stinky clip. I got the chopper, let it sing like the diamonds all up on me. All these diamonds on me got me shining. I'm blowing off so fast at perfect timing. All these diamonds on me got me shining. I'm blowing off so fast at perfect timing. Някой момче ми беше писал в Инстаграм, да, много яки видео. Обаче не дей да спираш да правиш крака. Един вид never skip leg day. Не дей да изглеждаш като типичната бургарска батка. Нещо към беше казал. Това, че нося киселки, означава, че скипвам leg day. Даже ако трябва да съм чистен, краката мисля, че са най-голямата част от тялото. Така че не дейте да съдите хората по тениските, долниците, спрямо това колко са големи, дали имат мускули. I'ma hit you with a fucking 2-3 stinky clip. I got the chopper, let it sing like the diamonds all up on me. All these diamonds on me got me shining. I'm blowing off so fast at perfect timing. All these diamonds on me got me shining. I'm blowing off so fast at perfect timing. Кардиото готово, тренировката готова, надявам се да ви е харесала. Бананов хляб. Какво по-мъжко ястие от банановия хляб? Затова днес в кухнята на Зарко Раев ще правим бананов хляб.
Лично аз никога не съм... лично аз от доста време правя бананов хляб. Но именно за това днес реших да погледна някоя рецепта в YouTube, да видя какво колегите мислят за именно това мъжествено ястие. Както казах, много пъти съм готвил бананов хляб, но за първи път ще го опитам днес. Затова се надявам колегите и колежките да са представили едни рецепти на ниво. Тази рецепта е от колегите от All Recipes, така че колеги, здрасти! When All Recipes member Shelley submitted this recipe for banana bread, she commented, "Why compromise the banana flavor? This banana bread is moist and delicious with loads of banana flavor. Friends and family love my recipe and say it's by far the best. Let's start by preheating the oven to 350 degrees. Ама, 350 градуса Целзий или Фаренхайт? Славам го на макс. Ами тя моята и без това отива до 340, така че да. Lightly grease a 9x5 inch loaf pan with softened butter or vegetable oil spray. Трябва ни масло, което да намажем. Аз ще използвам този съд. Само че тя как го маже? 9x5 inch loaf pan with softened butter or vegetable oil spray. Да, ще е хубаво преместя лаптопа, защото ще го с**. Колко масло да сложа, защото тя колешката бая сложи май. Ако не сте си измили ръцете, ги измийте. Само казвам, в кухнята на Зарко Раев всичко е на ниво. Винаги аз започвам да готвя, когато съм си измил ръцете, кухнята е почистена и абсолютно всичко е на престижно ниво. Така, колешката го маже, винаги аз започвам да готвя, когато съм си измил ръцете. Това, обаче, ще използваме това устройство. Вие едва ли сте го виждали, това се нарича нож. Да, знам, иновативно е. Ще отрежа половината, защото мисля, че това ще е предостатъчно хубаво. Или доста беше това. Добре, поправка. От това цялото оставаме само ето това. Добре, тя как буквално го размазва. Окей, вече почнах. Цвета. О, да. Така, хубавичко. Да го намажем с ръчичките и после пръщата да не може да ги измия. Брат, това масло няма мине! Next, in a large bowl, combine 2 cups all-purpose flour. Окей. Сега пък ми трябва брашно. Така, брашно. Оф, това е зак. Трябват ни 130 грама. Брашно. Професионалната тиглюрка от AliExpress. Защо не работиш? Професионалната тиглюрка от AliExpress. Аз не трябваше да го съм тук. Всичко е под контрол. Спокойно. Това само професионалното го това, че го правя така. My dough. Who's your daddy? You're not my dad! Следващата стъпка, колешки, коя е? With a teaspoon of baking soda. Добре. Сега ни трябва бакулер. Кажа, нали, собственото си мнение, нали, професионалното ми ниво на готвач, нали, ако трябва да си изразя моето професионално мнение като готвач, бих казал точно лъжицата да е една лъжица и леко отгоре с върхчето. Сега разбирам, че нали, всяка една колешка си има там нейните си предпочитания, но нали, аз като един огромен така професионалист и едно огромно лице в готварската индустрия, да си го кажа. And a quarter teaspoon of salt. И една миниатюрна лъжичка, не миниатюрна, но да, малка лъжичка сол. Долу. Ей, така лъжичка, каза колешката. Само да не е стрела. Now, in a separate bowl, cream together half a cup of butter that's been softening at room temperature with 3/4 of a cup of brown sugar. Окей, сега пък искаш друга купа. Значи, колешки, после аз трябва ли чиста с тези работи. Разбираш, аз нямам време за такива работи. Сигурно сега си мислите още една купа, не е казала да вземеш миксера. Да, обаче аз съм една стъпка пред нея. Тъй, сега, начо,
Колко каза да сложим? 120 грама масло и 130 грама кафява захар. Давай! Слагаме на тиглюката. Хузикът на сега цели. Daddy, chill. Кога ма наистина беше? 135. Yes! 130 грама масло. Пуп! Между другото, много хора ми писаха в Инстаграм. Много хора ми писаха в видеото за Орелото. Ако не сте го гледали, отидете да го гледате, моля ви. Ще съм благодарен за подкрепата, но за видеото за Орелото, много хора ми писаха, че именно тази сцена с миксера са имали кошмари. Така че, стой! Отново ще имате кошмари. О, майко. Добре, той дърво сега, кой го сложи тук? Мога ли да знам? Страхотно. Нека видим. О, да. Then beat two eggs. And add those to the mixture. Трябва ми две яйца. Добре, защо не ми казват началото, ма колешки? Искам просто да се убедите, че аз наистина съм един професионален готвач. Мисъл, сертификата, всички ми се възхищавате на него, всичките искате да сте от моята академия. Ако трябва да съм честен, не съм създал академия още, но смятам да създам такава академия. Има потенциал във вас, има вашия потенциал да бъде толкова много развит, че да станете добри готвачи като мен, разбирате ли? Така че може да направим някаква академия. Затова ви казвам, колеги и колежки, сега ще ви докажа какво е да си един наистина професионален готвач. Един професионален готвач трябва да може да щупи едно яйце с една ръчичка. Гледайте сега. Второто. Гледайте какво става. А? Гледайте какво става. Само професионалистите могат да го направят това нещо. Знам са гордейци. Сега трябва да разбъркаме яйцата. Не ви харесва бъркалката ми? Ами, може би не ви харесва, защото не сте толкова запознати. Всеки един готвач го прави това нещо. Нали? Не, без бъзик. Не знам как, но наистина го разбърках много добре. О, не. О, не. О, това... And now, mash 4 to 5 overripe the neck. Моля ви, молете се за кухнята да бъде просто изчистена. Тя очевидно няма да оцелее. Просто да бъде изчистена накрая. And now mash 4 to 5 overripe bananas. In the end you're looking for tuna. Още една купа ли искаш, бе? Вау, сега. Не, не ми са ми после, човек. Наистина не ми са ми. Сега ще ви разкажа защо се нарича бананов хляб. Понеже едно време, през 1969 година, хората са забелязали, че бананът е бил жълт. И тогава Ламборгини са решили именно да използват този цвят. При използването на този цвят обаче, те са забравили едно нещо, че жълтият цвят всъщност не е жълт цвят. Да, наистина, съжалявам да ви го кажа, но жълтият цвят всъщност... Това ми е трудно да ви го споделя. Жълтият цвят всъщност е син. Да. Златото е синьо. Съжалявам. И едно време хората, когато са карали ламборгинита, всеки един от вас, който кара ламборгини или иска да си купи ламборгини, между другото без възик, който иска да си купи ламборгини, стискам ти палци да си купиш ламборгини и аз обожавам коли. Та, нека се върна на историята. Ламборгини са решили да направят няколко коли с жълтия цвят. Обаче в същото време идва Ферари от никъде с червен цвят. И те си викат, добре, ако жълтият цвят всъщност е син, червеният цвят какъв е? И именно тогава ми хрумнала идеята, че червеният цвят всъщност е зелен. И това е историята за банановия хляб. Така, следваща стъпка, колешки. Blend it all together well.
Добре, трябва да го смачкаме. Между другото е забавно. Аз смятам да го смачкам с ръце, защото аз съм по-чист от... да. Между другото днес срещнах няколко момичета. Добре, изсипвам. Само че къде го изсипвам? Now we can stir the banana mixture into the flour mixture. Аха, значи първо трябва го... Вижте какво направих. Не изглежда толкова апетитно, но мириш хубаво. Place the filled pan in a preheated oven for 60 to 65 minutes. 60 минути. Така, ето какво сътворихме. Отиваме да го сложим в фурната. И ще се видим след 60 минути. Всеки един готвач го прави това нещо. Значи, първо хващате цялото без ръкавица. Го хващате. Не, възикам се. Едно, две, три. Що го направих това нещо? Добре, не знам, мисля, че е точно. Нищо му няма. И без това имаме още 10 минути. Така че ще се видим след малко. Така. Оставя до 10 минути вече да стои. Просто на топло. Не остана. Така, защото до утре няма да стигне. Това ми изглежда като кекс, може би, защото го сложих в такава форма. Това е топло, бе. Да, топло е. Така. Така. Не изглежда зле. Може го оставя да поистине още малко и ще го нарежем. Така, момента на истината. Интересно ми е дали наистина вкуса ще е на банан. Мириш на банан. Съм наистина прилича на хляб. И наистина мириш, опа, мириш много на банан. Не знам, хубава. Добре, точно така няма. Наистина е много вкусно. Наистина ми много ми хареса. Това е видеото. Трето успешно видео на... Готвен със зал. Мисля, че наистина добре се справихме. Да, ако ви е харесал видеото, харесвайте видеото. Ако не ви е харесал, нанесете надолу палеца. Напишете в коментарите защо не ви е харесал. Абонирайте се. Шаутаут на 700 отива на... Така че, ако вие искате да сте този човек, да ви сложа тук, на това специално място, просто направете скриншот как гледате това видео. И ме тъгнете в Инстаграм и го пуснете на стори. Това е. Това е от мен. Ще се видим във вторник. Peace. Колегите и колежките... Човек направо на момента да се държа така. Сега тя как го мажа, брат? За всички, дето не схващат, това е базик. В смисъл, аз не мога да готвя, това е пределно ясно. Но да се знае. Между другото, като смиех ръцете до мене, понеже печката, изпотих се 12 пъти. Нали, аз като един огромен така професионалист и едно огромно лице в готварската индустрия, да си го кажа. Наистина, не мога някой път така. Хора, ако не сватят сарказъм, сигурно мислят за мега надутия. Ама, ей, оставам ли това глупърс, така че... Здрасти, който гледа на края на видеото. Е, защо са пътя толкова много? А? А? Това са режи. Как трябва да чукам аз тъна? Трябва да стане като не знам. Това днеска правих ръце, така че... Почекам.